Отделно, предвид на очакването на хората, които се изразиха недвусмислено тук, града има нужда от промяна. И то промяна чрез прозрачност. Първите действия, които и в момента съм предприел, макар и не в тази си функция, са именно в тази насока. Издавах няколко заповеди, които ще гарантират прозрачност и промяна в най-належащите области, които са свързани и с поддръжката, и с функционирането на града. Второ, в сайта на общината сме публикували и времената, в които гражданите могат да се срещат с цели направления в администрация, свързани с благоустройството, с социалните дейности, с здравеопазването, с образованието, с административните услуги. Така че тези частни въпроси, които ги задавате, добре да ги задавате и в среща с администрацията. Всичко, което се случва там, аз ще получавам своевременно информация за това. Казвам го с цел да спестявам време и на работата на Общинския съвет. Изключително важно обаче е ежедневният контакт с хората. Затова, ако бъда избран за тази позиция, аз обещавам, че всеки ден ще обикалям райони, ще обикалям квартали и ще се срещам на место с хората. Искам да науча техните проблеми и как може в един такъв кратък период да се реагира в зависимост от възможности. Всеки може да дойде там. Срещи ще бъдат обявявани предварително на сайта, включително ще направим някакви внезапни проверки, които са свързани с най-належащите нужди. Това съм си предвидил като ангажимент. Естествено, давам си сметка, че трудно се работи в тази обстановка, но за да бъде ефективно, ще се нуждава помощта не само на Общинския съвет, но и на хората. Обещавам, моя призив към вас е: включвайте се, помагайте, но и... Моля?